Вътрешен човек. За Жоро Илиев ще ми Да, за Жоро Илиев ти разказвам случката, че Васил беше казал няколко дена преди това, ако брат ми и неговите приятели Златистия, Дяволето и там още няколко бяха полярни от Богов дол от затвора, дойдат в заведението, няма да ги пускате. И само че аз тогава бях на 20 години и си мислех, че наистина трябва така да стане. Изобщо не ми беше хрумнало, че са брати и после се разберат. И по едно време се обади охраната от Нерон. Това става просто за Нерон, дискотеката. И обадиха се от Нерон и казват, тук Жоро Илиев е затворил цялата дискотека и с Златистия и това си пият сами. Взени на нас картите, охранителите имаха едни карти тук, които пише охранителна фирма ВИС-1. Взени картите и ни изгони и каза, че няма нужда от нас. Какво да правим? И аз казвам, айде да тръгваме, защото Васил каза да изгоним брат му. Добре, че обаче тогава имаше по едно време един по-възрастен от наш мъж, който беше наблюдавал по-добре отношенията между тях двамата и вика, къде ще ходите, те са брати, утре ще се разберат. И така цяла нощ звъняха охранителите, че са изхвърлени навънка и че какво да правят, и ние не отреагирахме нищо. След което накрая вечерта беше завърши с това, че Златистия ограби Блекджека в Нерон. Имаше Блекджек. Вътре и прибра всичките пари и си тръгнаха с Жоро Илиев. И после вече Васил се оправи с тях, разбра се. Това бяха отношенията в него и между тях. Да. Даже после имаше един конфликт, си спомням, значи Поли Пантев, с който вече пък тогава аз имах отношения, в смисъл работехме заедно. Бизнес отношения? Да. Се беше скарал с Васил и се беше отцепил от ВИС. Поли Пантев беше човек, който изгради застрахователната компания ВИС-2. Значи той е създател на застрахователната компания ВИС-2. По негова идея Васил я направи. И се скараха там за едни пари, за един човек, който Васил обвини, че е откраднал пари от компанията, пък Поли го защити, той беше такъв човек, защитаваше своите хора. Влезаха в конфликт и си спомням, че първият човек, при който отидохме да потуши конфликта, беше Жоро Илиев, обаче Жоро, знаеш какво каза? Вика, брат ми си е такъв в момента решил, че императори се кара с всички, още и да му размия, аз не мога да говоря с него, защото и ние не си говорим. Това бяха отношенията им по това време, но пък си бяха братя, държаха един на друг. Вътрешен човек. Не е хубаво да си мафиотски бос. Хем да убиват, хем после... Кой ти казва, че е хубаво? Разбираш, че не е хубаво. Те всички искат да станат мафиотски бос, пък то накрая какво стана? Убивате, няма и на 40 години. Никой не искаше да стане. В смисъл всичко, така се развиха нещата. Това беше един насила ги накараха да станат. Не, виж, аз пак ти казах, тръгнахме от стълбичката, от химна, от знамето. Точката на пречупване. Да, оттам никой не искаше да стане, никой не искаше да стигне до там. Всеки се надяваше, че може да се изплъзне оттам, да направи пари и после да ходи да скача по някои острови и така нататък. Няма ли измъкване? Не може, няма. Защо да няма? Ами защото тия служби, които все още контролират нещата, може да намерят навсякъде. Значи ще кажа за един човек, за който в момента един от живите, може да се кажем, че шапката на шапките. В един личен разговор няма да му кажа името, колкото я питаш. В момента сме говорили, аз съм го питал, добре, бе, защо не заминеш вече някъде толкова години си тук, толкова много се пазиш, водиш 20 човека. Той казва, къде да замина? Някъде далече. Той до кога ще изкарам там, до деня, в който дойде някой и там. По-добре тук да се пазя на собствена територия и така. Но пък последствие същия този човек реши да живее в чужбина. Но пък има един такъв човек, който живее предимно в чужбина, Маджи. Да. За него ли говориш? Не, казах си, че има не спомена в момента. Говоря си за един човек. Сега той ли е най-големия бос? Аз не мисля, че той вече е бос. В смисъл, той мисля, че мине в някаква друга сфера. И кой е тогава най-големия бос? Няма босове в момента, да ти кажа. Няма. В момента има така наречените олигарси. За тях никой не говори, за тях вестниците ги щадат, никой не пита по какъв начин са си направили парите и така нататък. Това са хората тия с хотелите по Пловдив, по Слънчев бряг. Следващия епизод на Горещо, разказа за подземния свят, продължава. Нещата с истинските им имена. За куклите и кукловодите. Така че шеф на кукловодите е бил Андрей Лукан. Той беше, според мен, организатор на кукловодите. Той беше над тях, на ниво над тях. За Поли Пантев и кокаина на колумбийците. Самия Поли, доколкото аз знам, взе много малък процент от този митичен кокаин. Други хора се облагоденстваха много повече. За тайните срещи на босовете в Гърция. Струва ми се, че на тази среща подлъгаха Косио Самоковеца да
че всичко е наред и всичко е разпределено и да си почива малко в Холандия. А пък през това време организираха убийството на тези, които организираха срещата. За отвлечения син на Венци Стефанов. Мисля, че версията, която аз съм чувал е, че това е удар срещу Маджо, който беше негов покровител. За Маргините. Трябваше да има знакови фигури задържани. Ето ги, те са сами, няма никой друг. Маджо в чужбина не пречи. Маргините са тук, дай да струпаме всички неща върху тях. И за Васил Божков и хазартния бизнес. По-много като Васо Зара, който хвърляше, играеше на Зарова и така. Васил Божков е Васо Зара. Така го помня от на времето, да. Истинската история на групировките и техните босове.